И здравейте хора, аз съм DJ Terori. Това ще бъде, нали, втория епизод след рестарта на PvP Българията. Или ще бъде, нали, ще излезе първи, но де-факто го снимам след първия. Но просто ще е по-малък и може да скачи първи. Сега съм си събрал, нали, 36 левела и ще енчантвам 3 неща. Диме, какво ще се падне, само си направя ни гащи. Че енчантнах преди малко и се паднаха тя. Рискувах и не успях. Каска няма да е, наградник няма да е. Панталонки може. Бутушките са май. Да, бутушки ще енчантна. Добре. А, да, и също така не може да енчантвате Protection 4, Smite 5 и Looting 3. Да вземем малко така. Лапис, сега да видим тия какви са. Ако Infinity не, Sharpness 3 не знам. King не. Ми тока цял. Наградник ще пробвам. Или араре, нека да е меч. Нека да е насигурно. Не е зле. Сега да има какви са тези. Това е Respiration. Protection Trons. И да видя меч какъв ще е. Knockback 2. Нещо се падаше Protection, какво беше? Дай ще пробваме с това. Добре. Да, това ще бъде от този клип. Енчантнахме Protection 2 неща. Protection 3, Unbreaking 3 и 2-те. Да. И един меч. И това го енчантнах преди малко, ама не снимах. И ми хрумна, че мога да снимам. Да. И абонирайте се за още клипчета.